Здравейте, казвам се Иван Пандъков и съм от риболовен клуб Балканка. Сдружение, ние сме рибарчета, много от вас знаят. Обичаме да обикаляме по реките на България и по стечение на обстоятелства ние бяхме хората, които започнахме всъщност да забелязваме проблемите, които случват по българските реки, и по неволята се захванахме с проблемите на българските реки. Вече 7-8 година сме активни по всякакви проблеми, като започнем от малките водно-електрически централи, преминем през сичане край речни гори, разкопаване на речните легла за изземване на баластра, замърсяване, отравяне и така нататък. Но преди 3 години бяхме номинирани за годишните награди на биоразнообразие, една номинация, която ни изненада, все пак ние си много малко сдружение, но тази номинация означаваше много за нас именно заради това, че ни показа как едни граждани, едни хора, които са заети в съвсем различни сфери от живота, могат да се обединят, могат да заявят пред цялото общество какво е важно за тях и че то е важно за всички всъщност, тъй като правото на чиста околна среда, правото на здрави и пълни с живот реки е право на всички нас. Реките могат да служат за рекреация, реките ни дават огромна полза, както ние да практикуваме своето хоби, така и за живия свят. Те са питеен водоизточник за всички нас и унищожението им неминуемо има негативни последици за живота и здравето на абсолютно всички, не само животните в околната среда, но и хората. И доста хора гласуваха за нас, затова и това ни показа, че всъщност годишните награди на биоразнообразие има голям смисъл от една такава кампания. Тя отличава точно хората, организациите, кампаниите най-вече, за които са направили силно впечатление на обществеността. Дава от една страна сили на номинираните, за да продължат да се борят и да осъзнаят, че те не са сами в крайна сметка и че тяхната работа не остава незабелязана. А от друга страна, когато един проблем бъде дефиниран по всевъзможен начин, дали чрез протест, дали чрез номинация за определена награда, то за този проблем започва да се говори в обществото и започва да се търси решение само тогава, когато проблема бъде дефиниран. Затова ви призовавам, първо номинирайте вашите вдъхновители и след това, разбира се, и гласувайте активно и призовете повече хора да гласуват за тях.